И аз мога само да поздравя моите футболисти с добрия край на първенството. Радвам се, че минахме през доста перипети. Едно тежко за нас първенство при всяко положение. Баланса, който имаше отбор от миналата година, не беше добър. Трябваше да се променят много неща. Не мога да кажа, че трябва да се гордеем или да се възхваляваме до небесата, но мисля, че направихме един добър сезон. Факт е, че днеска направихме 50 точки, които аз лично не очаквах, да ви кажа истината. Преди първенството, преди първия кръг, ако беше ми казал някой, че направим 50 точки, ще я да го очаквам. След петия кръг, когато ние бяхме направили в една от, за мен, добрите програми, лесни програми, правихме доста грешки, натрупахме 3 загуби, един равен и една победа, имахме 4 точки. В леката програма, така наречената лека програма, някой ми беше казал, че свършим с 50 точки, въобще пък нямаше да му вярвам. Така че, ако тръгнем да правим една капитулация, мисля, че сега не е момента, трябва да се изчака още малко, да се успокоят нещата, да направим една капитулация, но аз лично искрено съжалявам, че миналия матч, когато бяхме с много контузени и болни играчи, не победихме Локомотив Пловдив вкъщи. Ако бяхме победили, с днескашната победа с 53 точки, реалното место на отбора беше четвърто место, нещо, което искахме да се случи, така или иначе, местото, което заеме и точките, които натрупахме, не мога да срамуваме. Отпаднахме от един матч за купата, който до някъде фърли едно голямо петно за целия сезон, но на мачове на елиминиран всеки може да отпадне. В никой случай не сме го прижалили, в никой случай не го отминаваме с лека ръка, но живота продължава и аз съм доволен, че нашите момчета след тази тежка ситуация, в която попаднаха, след този матч в Етрополе, показаха много морал, показаха много хъс и показаха, че първо израстват като играчи, после израстват като отбор. Днескаше е един добър матч, аз мисля, че срещнаха два добри отбора, нямаше напрежение, нямаше нужда от точки, но пък имаше нужда всеки да се надиграва. Стана матч, който двата отбора да се надиграват. Ние имаме доста контузени и наказани хора. С тия, които бяха на терена, мисля, че се постараха и направиха така един добър матч. И моето мнение е, че днескашният матч е абсолютно заслужен на нашия отбор победи. Аз само мога да кажа, че честита на Берое купата. Наистина един празник за града. Поздравявам Милян с добрата му работа. И наистина ви го казвам не от куртуазия, от което идеш. Ми е мъчно, ако нещата в този клуб и това, което са направили до тук, не продължи. От сърце им го желая да се запазят като отбор и да върват напред. Имаме някои известни разминавания с хората, които ръководят клуба. Не бих могъл да кажа на този етап, че са някакви фрапантни или някакви такива ужасяващи или някои, които да ни отдалечават, но ако не ни се съпаднат идеите за развитието на отбора и ако ръководството разреши, че аз не съм си свършил тая година добре работата, съвсем закономерно и съвсем правилно мога да ме повика и да ме прати някъде. На мен не ми е приятно всеки ден да чета платени информации от той Одония, как ме сменят, как ме гонят. Ако не са доволни, ще ме сменят нормално. Аз лично, дали ще ме сменят, дали аз ще отида, не мога да кажа. Тук въпрос предполагам, че до ден-два да се изясни точно ясно, защото все пак ни предстоят много важни етапи от тук нататък. Селекция, подготовка и така нататък, което все още нищо не е уточнено. Аз лично не се срамувам от работата си в Славия. Мисля, че за това, за което дойдох на първо време отбора на Славия, да подобри първо класирането си, второ моралните си устои, да е един отбор, който не който го фане да го бие. Ако от друго мога да се гордея и да се радвам от работа си, миналата година отбора има 16 загуби, сега има 7. Мисля, че каквото можах направих, ако не са доволни, нормално да се разделим. Имахме ситуации, контролирахме мача. Мисля, че пред първата опасност пред нашата врата, изключение на 2-3 удара далеч, Славя отбеляза. След това опитахме се да се върнем, но мога да съм доволен от футболисти, че въпреки, нали, след купата, еуфориите и неща, успяхме така да изземем, да се мобилизират всички и да изиграят един добър матч. И мисля, че отдавна не бяхме създали толкова положение у дома. И то, дома, и то срещу отбор, който, нали, е добре подреден и се чувства добре, когато се защитава. Така че съжалявам, че не можахме да, нали, да, след като представяхме купата и да победим, да завършим с победа. Но казах, за мен поне момчета направиха всичко, тези, които започнаха и после където влезнаха. Като пропускаш ситуации, чисто е нормално да рискуваш да не победиш, а в случая и загубихме. С Демен Георгиев ще се видим утре, в други ден, вторник и сряда тренираме за последно. Тогава ще решим. В смисъл,
зимата си спомните, нали, да не се прехвърля при мен цялата отговорност, аз вече да реша. То видим какво е, нали, ситуацията в бъдещето. Зимата си спомните, събрахме, стиснахме ръцете, продължихме за напред, тъй като имахме някаква цел оставане, следващата беше купата, изпълнихме ги и двете. И беше да видим ситуацията до лято, дали има промяна. В принцип, голяма промяна няма в ситуацията финансовата. Но има 2-3 дни, ще видим, така че не мога сега да дам отговор. Нали, знаете, като няма финанси, рано или късно се тръгва надолу. Без, казах, не обвинявам никой, трудно да се намира. Направихме тая пресконференция, с това изгледаха други информации, които не искам да коментирам. Не е лесно в момента. Надявам се до вторник сряда да има някаква яснота, какво ще е бъдещето. На този етап на БРВ пак ще го има, не се преценявайте.